на доктор Дановска. Първо, за много години, много здраве, късмет и професионални успехи. Започваш ново начинание, благородно, истинско, красиво. Вървиш с ясното съзнание, доброто с теб е постижимо. С усмивка, с доброта и упоритост постигай целите поставени. На хората с любов помагай, разкривай им пътеки неподправени. Нека Бог ти дава сила и много ярка светлина, бъди опора и закрила, лечител на човешката душа.